Здравейте, време е за борсовата информация с мен Валери Станев. За разлика от третата седмица на януари, която донесе сериозни загуби за контрактите, търгувани на борсите в Чикаго и Париж, през последната резултатите бяха далеч по-положителни. Една от причините бяха няколкото съобщения за китайски поръчки за царевица от Съединените щати, които вдигнаха цената на културата почти до рекордни стойности, като от това се възползва и пшеницата. При соята и рапицата сякаш важат съвсем други правила. Цените на маслодайните култури не се определят само от търсенето на самата суровина, но и от пазарната ситуация за произведените от нея масло и шрот. В играта се намесва и предлагането на палмово масло. През разглеждания период комбинацията от няколко фактора доведе до сериозно поскъпване на соята, макар че тя все още не може да си върне високите позиции от края на миналата година. Ето и подробностите. Петък американската пшеница със срок на доставка записа печалба от 16 цента до 6 долара и 63 за бушел, с което увеличи седмичния си плюс до 28 цента и половина. При курс на еврото от 1 долар и 21,2 цента, новата цена е равна на 200,82 евро за тон. В Париж мартинският контракт на хлебното зърно остана с 2 евро и 75 цента под чертата, падайки до 227 евро за тон, въпреки че при над 42 000 сделки бяха изтъргувани внушителните 2,1 милион тона. Седмица по-рано цената на този контракт бе 223,25 евро за тон. Цената на мартенската царевица в Чикаго скочи с 12 цента и половина до 5 долара и 47 за бушел, т.е. 177,55 евро за тон. За периода това е печалба в размер на 46 цента и половина. Положително развитие претърпя и европейската царевица. При продажбата на близо 58 000 тона тя поскъпна с 75 цента до 216,50 евро за тон, а седмичният баланс показва плюс 7 евро и 25 цента. Отвъд океана, соята от мартинските фючърси добави 16 цента и 3 четвърти до 13 долара и 70 за бушел или 414,97 евро за тон. За сравнение, седмица по-рано един бушел струваше 13 долара и близо 12 цента. При рапицата в Париж настъпи смяна на търгувания контракт. Февруарският излезе от предлагане, на негово място дойде майският. Той поскъпна с 5 евро до 439,75 за тон, а предишния петък се продаваше за 422,75 евро. Това беше всичко от борсовата ни информация днес. Останете с програмата на AgroTV.